Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Денят е петък, 3 ноември 2017 година. Тази вечер ще говорим за едно събитие, което официално ще се случи утре, но всъщност събитието вече започна. И ще говорим във връзка с това събитие, ще говорим за паметта, за признателността, за българския лъв, българския лев, ама в смисъл не паричната единица, ами онзи лъв, който е на нашия герб и който е символ на българския дух, храброст, смелост. Ще разберете след малко за какво събитие ви говоря. А сега да ви представя госта. Моя гост е архитект Миломир Богданов. Само, че този път не само и не толкова в качеството му на изпълнителен секретар на Боянския клуб, а и в качеството му на човек, който официално е авторизиран да така се занимава с паметниците, войнишките паметници. Завеждаш военно-паметната комисия на областния управител на София. Така. Точната дума е военно-паметната комисия на областния управител на София. Сега, тук, освен архитект Богданов, трябваше да бъде и заместник областния управител на София Николай Марков. Човекът обаче ми се обади, че е възпрепятстван спешно. Господин Марков, да знаете, не ви се е разминал. Аз ще ви поканя, има за какво да си говорим с вас следващата или последващата седмица, когато се оговорим, така че ще гостувате. Това в рамките на шегата. Господин Николай Марков е от така, да го кажем, от квотата на Обединени патриоти, даже по-конкретно Националния фронт за спасение на България в областната управа. Така че и плюс това е такъв човек отговорен, нали, с военен човек, че няма да... Офицер. Офицер, български офицер. Офицер, така че няма да откаже. Ще гостува, просто днес беше възпрепятстван, за което аз съжалявам, но пък си запазвам правото да го поканя отново, когато може. А, за какво ще говорим? За българския лъв, паметта и признателността. Ами хайде сега, колеги, да покажем един видеоматериал. Веднага казвам, този видеоматериал е отказ от репортаж на БНТ-2. Позволих се да използвам този отказ поради простичките причина, че за събитието не беше обявено така широко от начало и ние научихме малко със закъснение в телевизия СКАТ, иначе щяхме да имаме ние видеоматериал, но тъй като материалът е по тема, която и телевизия СКАТ, и аз лично, а и моя гост, и... Много сериозно се работи. Да, много сериозно сме се интересували, правили сме и материали, и репортажи, и какво ли не още. Си позволявам заради обществената значимост да използвам отказ от репортажа на БНТ. За какво става дума ли? Гледайте. Повече от час беше нужен на специалистите да поставят войнишкия лъв на мястото му, там където го помнят възрастните столичани. Божидар Костадинов живее в района повече от 80 години. Казва, че е играл около лъва като дете. Сега, това тук е плаца. Имаше 3 сгради. Едната от паметника на изток до улицата. Втора сграда от паметника на запад. И трета сграда, която отиваше на запад, която остана дълго време и беше военно комендантство. И калканите на тия сгради бяха с... От моя спомен, разбира се, бяха с тия плочи с имената, а по средата лъва. Лъвът беше съхраняван във военно-историческия музей и реставриран в автентичния му вид. Бронз е с много високи стойности вътре на мед, на скъпи метали. Той е бил един от най-ценните, най-скъпите, най-тачените паметници в България въобще. И се надяваме по този начин да възстановим къс от историческата справедливост, да позволим на многото потомци на тези хора от мемориалните стени отново да имат яркия спомен за своите предтечи. В началото на следващата година ще се проведе конкурс за възстановяването на останалата част от паметника, плочите с имената на загиналите войници. Част от тях се съхраняват и днес. В събота войнишкият лъв ще бъде представен на обществеността на официална церемония с участието на Националната гвардейска част. Всъщност официалното откриване на паметника е утре, в събота, на задушница, в 14 часа, нали така, господин архитект. Каня всички зрители, които могат да дойдат, елате.
Елате, защото тук не става дума просто за възстановяване на един паметник. А в процеса на предаването ще се опитаме с моя гост да ви разкажем накратичко за какво става дума. А истината е, че този лъв беше централният елемент от паметника, мемориалния комплекс на първи и шести софийски полкове от софийската, още наричана шопската, желязната дивизия и прякора. Самият мемориал, освен лъва, е включвал и плочи, разположени пеобразно с имената на около 3000 бяха, нали така? Толкова. Около 3000 български офицери, сержанти и войници, загинали в битките за България. Именицата на всеки един от тях. Една част от паметника е прострадала при бомбардировките над старите казарми, защото всъщност две от стените са били на старите казарми. По-голямата част от паметника обаче е варварски унищожена, когато се тръгват да строят НДК. На негово място изинаха онова, което... И Тодор Живков не искаше да минава покрай него. Тодор Живков не искаше да минава покрай него, но и блюдолистци на Людмила Живкова го издигнаха за отрицателно време. Една халтура, която народът нарече седмоъгълен пето... Помним го. Няма да обтървявам тая дума в ефир, ама пето орган е такъв. Който започна да се руши буквално месеци след поставянето си. Сега Пентакура го няма. Започва възстановяването, както разбрахте, на войнишкият паметник. Тук, преди да продължим, искам веднага да кажа, че битката за възстановяването на войнишкият паметник, на паметника на войниците от Желязната дивизия, продължи доста дълги години. Тук роля имаха, няма как да ги изброя всички, но и общественици, и военно-патриотични организации. Страшно много са. Една конкретно искам да спомена един завет, защото те бяха едни от най-активните. Патриотични политически организации, обществени патриотични организации и издружения. Военно-инвалидите и военно-пострадали. Така, да. Съюза на военно-инвалиди, военно-пострадали. Абе, да не забравя общински съветници също, които настояха за това нещо и които в крайна сметка взеха това решение. Трябва да похваля Столична община, често съм я критикувал, но в случая трябва да я похваля и конкретно заместник кмета Тодор Чобанов. Да не забравяме хората и от други организации, които участваха много активно. Това са и творци, и организации, включително фейсгрупи, които много активно участваха. Аз тук специално ще спомена за страницата за възстановяване на паметника първи и шести полкове, Пео Колев, Борис Танимиров, Мишо Ваклинов започва семената, Димитър Петров там от юридическия отдел. Разбира се, и моя гост, и кой ли не още друг. Много хора са, някои от тях участваха по-активно, други по-малко, но това е един от малкото случаи, когато каузата обявява хора с различни убеждения, дори с различни творчески виждания, но в крайна сметка са обединени от идеята, че историческата памет, признателността, трябва да бъдат поставени на първо място. Че ние го дължим това нещо, както на нашите предци, които са се борили за свободата и за обединението на България. И са загивали. Както тези конкретни 3000 души, чието имена ще бъдат възстановени, сигурен съм. Така и не само на предците си, но и на самите нас и най-важното, на децата, на внуците си и правнуците си. Че това ние трябва да им го оставим в наследство. Това усещане за силата на българския дух, за българския лъв и за паметта и за признателността. Защото сме българи. Така, толкова със свобода от мене. Видяхте репортажа, отказ от репортажа на БНТ. Видяхте и моя гост там да дава интервю и заместник-кмета Чобанов също. Мидър. Видяхте един изключително симпатичен човек, който разказа спомените си.
Аз след малко в процеса на предаването, зависи как ще тръгне, то ще ви покажа и точно къде наистина се е намирал паметника, за да видите, че сега го възстановяват на оригиналното му място. Лъва е на оригиналното си място, не е някъде другаде. Хайде да започнем разговора с моя гост. Пак казвам, моя гост е архитект Милмир Богданов в качеството му на ръководител на комисията за военно... Председател, да. На комисията. Председател не съм, аз съм изпълнителен секретар. Този човек, който дефектив, трябва да върши работа. И така, започна възстановяването. Автора на фигурата, която... Покажете кадрите, колеги, докато говорим. Автора на фигурата, която ще видите отново след малко, т.е. фигурата на лъва, е Михаил Михайлов. Ако някой някъде ви каже, че това са били фигури правени по кълъп, донесени от вина, да знае, че ви лъже. Няма да каже, че е дърт червен мошеник, защото не съм такъв човек да употребявам такива думи, но ви лъже. И така. И той името, а скулптура си на самия лъв, той може всеки да го прочете. Но, преди да почнем официалните неща, имам едно много приятно задължение. Наскоро беше пленума на Боянския клуб и Института за национална патриотична политика, който удостои единодушно с почетен дипол за народополезни услуги, заслуги, за приноса му по българските национални въпроси и достойната му честна професионална работа, утвърдения български журналист Стоян Иванов. Честито, господин Иванов. Благодаря ви, господин архитект. Много ви благодаря. Изненадахте ме. Можеше да не го правим пред камерата все пак. Добре, благодаря. Благодаря, наистина трогнат съм. Каквото можем правим, даже ми се струва, че можем и повече. Ще стараем, както се отговаря. Защото, когато човек няма дух, когато няма подкрепа морална, и мен ми се иска да кажа някои работи за един министър, който много достоен офицер и лекар, който го накараха да си даде оставката, то е по-лесно да бъде счупен. А ние, аз това много пъти го казах, нашата резервна скамейка е много къса. Достойните българи, които с желание работят, примерно, аз да ви кажа, една сутинка от областта управа не получавам за тази работа, която съм там назначен, нали, всичко така и така се прави. Трябва да си ги ценим. Трябва да си ценим национален ресурс. Хората са и национален ресурс. Истинските патриоти, професионалисти, били с леви, били с десни, били с каквито ще убеждения, които работят за България. Японците имат един такъв статут живо национално съкровище. Това са предимно художници и хора от народните изкуства, но ние трябва да помислим по този въпрос и да си цениме хората. Затова Боянския клуб и Института за национална патриотична политика реши да направи такива жестове за хора, които го заслужават и които безкорисно работят за България и честно го правят. Не сте единствен, нали? Не се възгордявайте. Сигурен съм, че не съм единствен. В никакъв случай няма да се сега, по поводу... Наистина, чест е за мен, че получавам този почетен титул. Важното обаче не са титулите, ами да продължим да го правим, както ви казахте, с огън в сърцето, а не защото имаме някакви защото имаме други деца. Идеи. Значи Кочето Калки, виден също подпредседател на Боянския клуб, е гостувал тук. Много пъти съм го питал, доктор Георгиев, защо аджиба, нали, вие сте човек и лекар, и певец, повечето от гилдата, защото са леко суросоидни или някакви неясни като убеждения. Или по-скоро заради не сина си казва го правя. Заради сина си. Детето, да. Да. Това е истината. Той не го прави само заради сина, защото той също е син на офицер, така, нали, кръвта вода не става. Но ние трябва да знаем, че тази земя, тя не ни е дадена и така и за вечни рада. Трябва да я браним. Днеска имах честта да присъствам на производството на старши офицери на завършилите академията Георги Раковски, защото и там учредихме един клуб на приятелите на академията. Верни на завета се казва. Взех с мен моето момче. Той беше изключително впечатлен от военните маршове, от тази атмосфера мъжка, която е там. Има мъжи и жени, те имат слушателки жени. Но мъжеството... Вие ме изненадвате, архитект Богданов. Как така може да се впечатлява от такива неща? Да. Вместо да се впечатлява от прайца, да кажем. Да. Такива. Не, нека да говорим сериозно. Аз сега искам да кажа на нашите зрители какъв ще бъде въпросът тази вечер в традиционната ни SMS-анкета. И въпросът е простичък. Одобрявате ли възстановяването на паметника на 1-ви и 6-ти полкове на Желязната дивизия? Повтарям.
Одобрявате ли възстановяването на паметника на първи и шести полкове на желязната дивизия? Лъвът е само елемент, макар и централният елемент в този паметник. Другите негови части са три стени с изписани 3000 имена на българи, на наши предци, загинали за България. От цяла България? От цяла България. Само са, да, наистина са от цяла България. Въпреки дивизията е Шопската, Софийската дивизия, но тогава, както впрочем и сега да е, още повече пък тогава в младата ни столица са се стекли хора от цялата страна, че извън страната. От Македония, от Бесарабия, от къде не, от всички български землища на територията на България, околностите, че и на територията на далечни държави. Да, там има всякакви хора. И автора го с леви убеждения. Има загинали българи, има загинали български арменци, т.е. арменци. Тук има евреи загинали, има... Да не ги изреждам. 3000 души са. Цялата ни нация. Това бил най-големият мемориал, не случайно. Действително, сега в момента правим един паметник в едно ловешко село. Покажете, колеги, все пак кадри от връщането на лъва. Имаме мъничко кадри. Тези специално кадри пък взеха просто няколко кадра от различни телевизии, включително от Нова телевизия има няколко кадра. Това са архивни кадри, как е изглеждал точно, ето това виждате, как е изглеждал паметника, как е изглеждал при построяването. Ето виждате тези стени, за които говоря сега в момента с имената. А сега пък тези кадри са от поставянето вече на постамента, извинете, постамент на същото място, на което е бил, на лъва. И те първа, както разбрахте от репортажа на БНТ, ще има конкурс за възстановяването на пак оригинални снимки. Ето една от стените, които се виждат от 30-те години, когато издигнат. Между другото, има нещо интересно в тази история. Тъй като разни творци, близки до Людмила Живкова, развиваха някакви теории. Ето ви, това е днешна снимка, вече снощна снимка. Как изглежда лъва поставен на старото си място. Развиваха някакви теории, че паметника едва ли не стария бил фашистски. Искам да им кажа, да напомня, че паметника е автор на... През 1934. Кой му автор? Да, това е интересно. 1934 година е издигнат. И автора му е един талантлив български творец. Комунист! Виден комунист. Виден комунист още от тогава. Страхотна кариера още от 34-та година си човека. Да, обаче... Мацаря не го е броил дали е комунист или някакъв десет. Той каза, да, той е добър автор. Спечелил проекта, направил паметника. Малко в стилистиката на това време. Не в ултрамодернистичните конструкции на Пето така. Но това е. Това е на лъва, нашите софиянци знаят много добре лъва пред Министерство на вътрешните работи. Тоест, да, съвсем друга стилистика. Автор един и същ. Тоест, тук приказката ми отправя... Виждате, как е изглеждал паметника, мащаба виждате, виждате стените с надписите, пак едно останалите се вижда. Отново фигурата на лъва, само че с лавровия венец отпред. Лавровия венец не е част от композицията, той е сложен за някакво конкретно събитие, което и аз не можа да се ориентирам точно за кое събитие. Лаврови венец е венец. Лаврови венец пред паметника на цар Освободител пред Народното събрание е подарен и е сложен от румънския крал. Това е обичайна практика. Не е само тук. Нали? Това не е с нещо странно. Друго исках да кажа за нашите зрители. Скъпи мои българи, празнуваме победа. Всебългарския лъв се изправи на краката си. Не знам Ванга дали е говорила за това, но битката беше изключително тежка. Много въпросително поради и този момент, че преди 3 месеца там се освободи мястото. И 3 месеца аз не съм сигурен дали някои сили не се опитваха да ни убедят, че това е фашистски памет, че това е шовинизъм, там да стои българска етническа карта и че така не може да посещнем европейското, брюкселско, да не го обяснявам, кое е председателство. Господин архитект, имаше такива гласове. Имаше, но какво се случи? Знаете ли кое е хубавото? Хубавото е, че хора, включително от някои от с такива политически убеждения, които ги сближават с някои от приказващите такива неща, някои от те наречените градски десни партии, там се намериха много читави, много свестни хора, които казаха на другите,
Аз стига глупости. Айде сега малко назад, крачка назад, стига сте приказвали глупости. Тук става въпрос за, за нещо, което, което е свято, което не, трябва да помним и да знаем. И това леви хора, хора, които, нали, привърженица на БСП и така, също казах, ей, това е, това е тук, тук вече, тук няма идеология БКП, СДС, БСП. Мигел Милев, къде си е загубил окото? Къде си е загубил Гео Милев окото? Той фашист ли е? Във войната. Така, така, добре, хубаво. Но трябва да кажем нещо. Действително тази опасност съществуваше. Последният ми пост в тази същата група, може да го видите, там пише буквално това, това написах. Незабавно, след 3 месеца протакане, искаме в противен случай военните патриотичните съюзи. Това беше друга врътка. Дадоха го да го съгласуват 100 и някакво военно-патриотични съюза. Даде, ма те не знаят с кого си имат работа. Това са хора офицери, подредени за един ден се събрахме и го гласувахме, че така трябва да бъде. Втората битка обаче, която ни предстои. Сега се опитва тази друга магария някои сили да направят. Да ни направят ни огледални стени, прозрачни, нестабилни, ефирни такива, ни хубави, нали, толерантни, за да се, за се затрие българска слава, да се затрият те тежки, сериозни колони, тия фрагменти, които има, има го, проекта го има, може да го да, видите. Колеги, то е огледално, какво да кажа, ажурно страхотия. Покажете отново снимките, да, категорично. Стари, старите снимки, за да видим как е изглеждало. Решението на военното патриотичните съюзи, нашото национално, институт за национална политика, становището до голяма степен, то не е още официализирано на Министерството на отбраната, на много софийски граждани. Искаме абсолютно стриктно възстановяване на, на автентичния памет и с автентичния му вид и материали. Единството, което примерно там, където е мозилка, може да сложи, ако е сива, да сложи гранит, там, където е червен, защото тебе е сиво и червено, да сложи червен. Да, не продължете сега, аз съм но в никакъв случай, никакви, защото аз подозирам, че даже може би не става просто толкова идеологически, става просто за пари. Защото когато възстановявате, ето, ето го. Документация, всичко е ясно какво е. Всъщност в момента имаме това хълмче, стрикто на което ще е поставена лъва. Предупреждавам стените всички... отстрани обаче не са възстановени с имената. Сигурно. Предупреждавам всички, които се опитват отново да направят халтура на това място. Няма да ви мине номер. Ако мислите да изкарате, няма да ви мина. Ще гледаме и ще настояваме. Имаме съответните възможности да го устоим това нещо. Имаме подкрепата и от общината. Но все пак ще им дадем една допълнителна опора да отстояват това. Не да ни правят конкурси за някакъв нов. Ако искат нов паметник, няма лошо. 1300 години в България трябва да има паметник. Защото това не беше 1300 го махнаха, това беше да знаем какво беше. Има свободно място, има в Южния парк. Има къде да се направи. Има, да. Чудесно. Да мислят, нищо лошо, нека да се появи. Но тук искаме си автентичния вид. Даже друго бих добавил. Стените сами по себе си, знаете, имаха казарми зад тях. Това го обяснявах, когато говорихме по медиите. Нали, защо, защо са тези стени, защо са и казармите? Защото, когато младия войник спи, този, който е под оръжие и брани родината, на него възглавницата му са имената на неговите близки, на неговите предшественици, паднали за тази земя. Вие нали си давате сметка дали го усещате или не? Второ, когато той се строява, те беха плаца. Трите казарни плаца. Строява се войската, тя се строява между тях. Това не е истински плац, той не е само мемориал, той се използва и в обучението на войската. Зад него стоят... Това го откриха, когато правиха паметника за Виетнам, нали... измерението на падналите с стените, които да се отряда. Ние сме имали тая комуникация. Затова той е мемориал, той не е толкова лъв. Да, имате пари, че в Съединените щати направиха нещо подобно с да. Но те се отстигаха по свой си път, естествено, нашето е по-хубо. Защо говоря? Редно е според мене да се възстанови поне една ос от тия сгради, защото тези стени те не стърчат, те не са лищи. Това е масив, това е обем, това е сила. И в тая сила е била войската. Живия войник е бил вътре. Сега жив войник, там не може да направим казарми. Но по една-две оси трябва да се възстановят. В едната да сложим малко пръс, попила кръвта на тия войни от бойните полета, от Чаталджа. Това го правим сега в Ловеч, в селото. От Булаир, от Дойран. В другата да сложим нашите бойни знамена. Ние имаме... бойните знамена са запазени. Слава Богу. Те са затворени. Военно-исторически музей. Така. А защо да са скрити от обществото? Защо знамето, под което дядо ми е воювал? Направим една известна част на военния музей там. Не може, само да, като музей, като место за преклонение да, пред тия знамена. Имаме ги снимките на Чаталджа за как върви знаменосата с знамето и той е продукцион от куршуми тогава. Господин архитект, хванете си, ако не вие лично, говорите с ваши хора, те, които участват в... защото ще има конкурс, да ги заложат тези идеи, да заложат в критериите. Като заданието, трябва да се говори, може би, с знамето Чубанов, тия работи да ги има. И трето да се оръжат. Автентични оръжия имаме запазени от тогава. Нащърбени, които са участвали в битка.
Това не са, това са светини, разбирате ли? Това не е музеен експонат. Това не бива да стои за стъклото. Това е обект на преклонение и на сила. Затова казах, българският лъв се изправи на краката си. Горд ден за България, голяма победа. Сега аз искам да покажа още малко снимки. Взел съм ги от интернет и от фейсбук страницата за възстановяване на паметника на първи шест софийски полкове. Не точно тази снимка. Колеги, това е снимката на отново на Лъва. Това е авторска снимка, между другото ми си авторска снимка. Авторът да не ми се разсърди, че показах много хубава снимка. В момента ми бяга името, трябва да проверя да кажа кой, но покажете ми снимките от които съм бях озаглавил памет, защото в тези снимки Значи това е една акция, която пак беше организирана от тези патриотични и военно-патриотични организации. И Един завет, и хората от този сайт, и много други, не искам да ги изборявам. Когато символично направиха... Статуите на страница, това по-скоро е тяхна акция. Да, това е тяхна акция. Да, точно така на страница. За да събудат обществения резонанс. Но те намериха, символично възстановиха всъщност, част от плочите си списаните имена. Ето виждате тук снимки. Продължавайте, давайте, още снимки има. И ги показаха, това беше акция от преди 2 или 3 години вече, не си спомням. Битката беше години. Да. Битката беше години. Но тази акция беше една от акциите, които имаха най-голямо такова, как да кажа, обществено значение. Защото хората видяха за какво става дума и софиянци, пък и не само софиянци, и гости на София, и такива като мен столичани в повече. Аз съм бургазлия, нали знаете? Когато го видяхме това нещо, наистина... Колкото и да съм бил убеден, привърженик, че трябва да се възстанови, тогава като че нещо напълно се преобърна в мен и станах яростен привърженик на възстановяването, а не просто убеден привърженик. Така че поклони пред тези хора, които организираха и тази акция, пред усилията им и последователността им. Ето го замести кмета Чубанов, много помогна. Сега, друго да кажа на нашите скъпи българи. Недейте оставя властта сама срещу злото. Властта във всеки един момент трябва да чувства и подкрепата, и контрола на своите избиратели. Нищо няма да се свърши без нас. Най-добро желание да има, било кмет, било министър, който и да е, без народа, без подкрепата, без силата, която той и контрола върху него. Няма как. Аз си загубих, като откриваха паметника, половин час един Чичо беше, патриот човек, едно със събрънка, той е му крив, он е му крив. Не. Имаме отговорности, драги българи. Ние си имаме отговорност. Там ще мине втората част, ще видите за булевард Дицо, което говорихме. Просто работа, ние свършихме си работа. Това важи за всеки. Искам да кажа обаче някои думи за паметника, защото тук се говорят най-различни неща. Специално за ВВ. Първо, грешка номер 1. Никаква карта на Сан-Стефанска България не държи ВВ. Това колеги, е картата... имаме ли по снимка, ако опитате се намерите, мисля, че съм ви дал снимка в по-едър план на щита, който държи Лъва. Може да обърнете тази карта. Хубаво е да го видим, тази карта няма как. Ето това е снимката. Да. Сега. Ето е. Това е карта на българската екзархия. Какво е българската екзархия? Даже не е на българската екзархия, пък аз да ви кажа. Абе, горе-долу е това, айде да не е цялата. Българската екзархия е най-демократичният институт. Там няма назначени хора. Когато се присъединяват, долу знаем тия околите по Вардария, той става с плебисцит, с референдум става. Освен това, тези части, да, действително, които са защитихованите, между другото, Тулча, Северна Добруджа, си е парък само с част от екзархията. Не е нещо. Да. Не е само Стефанска България, защото, както виждате, има и Северна Добруджа. Има едни общини там. Както виждате, освен Северна Добруджа. Северна Добруджа е част от екзархията. Там има... На хиите горе покрай Тимок, отвъд Тимок, за тях говорим. По Моравието, което не е част от Сан-Стефанска България, има и Източна Тракия, и Западна Тракия, които не са част от Сан-Стефанска България. Тоест, това е територията, на която е живял българин. Това е горе-долу българското етническо землище в края на 19-ти, началото на 20-ти век, което горе-долу се покрива с териториите, които са на обявената екзархия от 1170-та и присъединилите се по-късно чрез плебисцит територии. Там са гласували християните само, много важно, но те са се присъединили към българската екзархия. Това е... Като България никога не е отрицал, че в част от тия земи се завели и други етноси. И там имало и гърци, имало и турци, сърби не е имало,
обществено. Тоест, но ние си знаеме. Тази карта ни поставя една много важна задача днес. Понеже това са отминали времена, когато се води войните за национално обединение. И се елява тая кръв. Тия хора не са загинали за... Какво пее в марша, който... Между другото, утре за душите, западналите войните. Да, утре за душите. Не само това. Утре започва, е започвала 12-та година битката при Чаталджа. Именно от Софийската желязна дивизия печели тая битка. Чак март месец. Те са някои атаки, включват се премирие, отново се започват бойни действия, нарушават турците на Лидого премирието. Чак март месец. Печелия жена, тя пробива позициите. Когато пада Одрин, те им казват, там правете демонстративни действия долу, защото тя е изключително укрепление. Трето нещо, всеки българин може да отиде да го види, укрепленията на Четаване стоят, показани ги имаме уики мапи. Желязна дивизия печели битката при Четаване и пробива. Но нали, никой няма да допусне българите в Цариград, по други съображения геополитически. Тъй, че много неща се събират днес на дата е изключително важен. Това са много важни дни. И ние трябва да ги помним. И така, да знаем кои... Утре, 14 часа, на задушница, който може... От 11 часа е ритуал в военната косница. В военната косница също са пренесени кости от всички бойни полета. Косницата на централни гробища в военната е един фантастичен... много, как да кажа, затрогваш паметник. Там са костите на нашите войни, които... От колко часа е точно? От 11. 11 да официална държава церемония. Сега не знам как ще е пропуска и режима там, но във всеки един народ, който си тачи държавата... Значи в 11 на костницата, който може в 14 часа, обаче... Това е поне предварително обявено. Да, достъпът е свободен за... това е парка пред НДК, да. От към патриарх Етими. За кости не знам какъв е, може би ще има някакъв режим, там нямам представа как стоят нещата, но вижте, най-малкото предволение, изключителен паметник на архитектурата, военния мазолей кост. Изключителен. Там стои една прекрасна скулптура на един войник. Лично аз, когато ходя на гробище, винаги славам по едно цвете. То е символ на всички тези наши загинали. Ако вътре не може след, поне едно цвете трудните там. 100% имате ваш дядо, прадядо, дори да не е загинал. Той се е сражавал. Всички от нас сме ходили в казармата в мирно време, знаете, че е трудно. Представете си какво са изпитвали нашите прадеди през войните. Уважавайте си миналото, за да имаме и добро бъдеще. Да стои винаги на краката си за българския лъв с тази карта и само да довърша. Днешната карта е задача и за днес. Защо? Никой няма претенции за територии. Но нашите културни паметници, културния ни суверенитет, Босилеград, имаме паметници, много добре сме приети примерно от румънска държава, в Северна Добруджа. Тия неща трябва не само да ги знаем, а ние дори не ги знаем. Ние трябва да се грижим за тях. И трябва да ги представим и на бъдещето на младите поколения да са наясно за какво става дума. Културния суверенитет. Днешното национално наше землище, ми отидете в Ксанти. Там е крепостта на Момчил войвода. Как той е деспот, той е севастократо, той е аристократо, го знае. Не, той е първият, който се е бил срещу турците. Докарани от византийците, впрочем, на Балканите, от някой друг. Абе, да, ако се разумем в историята, много неща можем да открием. Културното наследство е най-важното, което ние днеска трябва да се опрем и от него да черпиме и за нашето материал. Всъщност, господин архитект, вие го казахте, наистина ли се ще да го изясним това нещо? Това, че не бива да обръщаме внимание на опитите да бъдем провокирани като българи, да. И като български патриоти, от подмятане, от твърдение, ама ви какво правите? Това е шовинизъм, а ви сега искате със съседите ли да воювате и така нататък. А кой шовинизъм? Да мразиш другия. Любовта към твоята родина, тя не е омраза. Това важи не само за хора като нас, които нали, сме убедени, но важи и за всички наши зрители, за всички българи. Да помниш, да си признателен, да знаеш кой си, откъде идваш, откъде идва рода ти, да тачиш тези традиции, да се прекланеш пред жертвата. Това го има във всички цивилизовани народи. Има във всички. От Япония, като започнем, минем през Китай, Русия, цяла Европа, Съединените щати. Но и в Америка, в Съединените. Да, разбира. Даже друго бих казал. Там, където го няма, народа не е цивилизован. Там са племена с знамена. Да. И те са способни
на ужасни жестокости. Примерно, кои са най-големите миротворци в Израел? Коя е партията на мира? Ми генералите. Защото те бъдат генерали, са били офицери, при това са били полеви командири. И техните войници са гинали точно както са ги. Той знае кога е войната. Той не е политик кабинетен, който може. Те най-искат да има мир. Тоест, опита, паметта за жертвите, и наши, и чужди. Не случайно българското военно гробище в Солун е част от английското. Англичаните са ги погребали нашите войници. И единственото, което е запазено. За разлика от тия случки, където се случват по Вардарието. Там доскоро и надявам се, че там нещата ще започнат да се променят. Стъпка по стъпка започнаха, но за сега още вижте, първите стъпки. Примера Борисов може много да му благодариме. Той каза една приказка много интересна, ама не знам кой е чу. Той спомена цар Симеон. Нали? Да. Той спомена по повод твърденията на комшията Ердоган, как турската е. Така. Турция има отговорност пред Босна, понеже нали, Османската империя се разпростирала. И преди 13 века са живели хора тук. Тоест, тази теза, която аз казвам, културният суверенитет, пазене на паметниците, имаме ислямски паметници в България, истина. Защото имаме превъзходен пример точно в Добруджа, там където са се били няколко нации са се били една срещу друга. От една страна, ние сме били българите. Ама сме ги били с наши съюзници, нали, германци, турци има между другото. От другата страна са румънци, ама далеч не само румънци, там са и руснаци, там са и сърби. Да. Така че това гробище е един добър пример, защото от него. Точна дума търся, не е отчетена, не е, отдадена е паметта. Отдадена и лежат, е отчетена паметта. И лежат един до друг. И лежат един до друг, да. Защо? Както е казал великият ни поета, мъртвият ни е враг. Той друго е казал. А нима под вражи и стяг готвила за нас пощада? Да. Дали? Сега. Но лежат е... Защо? Защото включим, те са паднали за зрителите. Искам да, покажа, да им покажа на зрителите още едно нещо. Колеги, нали имаме... накрая ви бях предоставил една такава анимация, която отново хора от тази страница в Фейсбук за възстановяване на паметника на първи 6-ти полк са направили. Анимация, двусловна анимация, която доказва, налагайки върху картата на Стара София и съвременната карта през различни периоди, къде точно се е намирал паметникът. Държа да ви го покажа това нещо, защото продължавам да слушам глупости по тук там е, нали, се появява някой умник по някоя медия или пък почва да пише в социалните мрежи, да ни обяснява, че паметникът не бил там, би бил някъде си другаде, защото той така си мислил. Точно така намерихме главата на Бенковски. Предполагам, че е същата анимация. Стар кадастър, стари карти, руски, турски и главата на Бенковски, къде е погребан. Записките на Захари Стоянов там ги пише. Къде на моите? Това е точно. Друга тема, да не объркваме. Не, метода е един и същ. Да не объркваме зрителите, нека да покажем. Покажете, колеги, двуслойната анимация. Ето това, върнете. Така, в по-съвремен вид там виждате стърчи седмоъгълния пето така. Това е по-съвременно време, преди да изчезне въпросния седмоъгълен. И сега, на същото къде виждате, същите сгради, това са същите улици, старите сгради са останали, улиците също. Парка може да се променя, НДК се появява късно вече, края, чак през 80-та година, но иначе околните основни сгради, улици са същите, продължаваме сега, гледайте. Ето и казармите. Ето ги стените, лъвът е пред сърцето. Точно така и в момента се намира на същото място. Пехотни казарми, написал си го е... Браво на автора на анимацията. Как ми бяга името сега, аз го бях запомнил, в момента не мога да сетя, но много се извинявам, ще го спомена в следващото предаване. Браво, защото е свършил чудесна работа. Изключителна благодарност държиме и на кмета доктор Чубанов. Защото ако видите този, в който е. Ето, вижте разположението как е. Ето, точно, да. Няма никакви усъмнения. Този е автентично, всяка ето е постоянно, автентично възстановен на 100% точно както е бил. Леко възвишение, което е градина, постамента, защото чухах ли не приказки. Включително тръбата... Благодарност на Националния военно-исторически музей, че го е запазил. Благодарност на Министерството на отбраната, че без никакви усуквания го предаде, го върна, за да бъде поставен на същото място, оставаше да не го направи пък това.
като си има позицията... Кой е министър? Да, кой е министър и позицията и на партията и на коалицията по въпроса, но факт, направи го, съдейства. Но вие казвате нещо много верно. Изключително благодарност на всички директори на музея. Полковник Петко Йотов, да го споменем, вече му пръст, голям българин. Той беше издирил десетки имена, които не бяха включени в старите плочи и които сега ще бъдат включени. Аз съм си играл... Сега, само да кажа нещо важно за Лъва. Лъва не е махнат 81-а, 70-та или не знам си коя година. Аз лично като дете съм си играл в стария военно-исторически музей при този лъв и съм питал татко ми какво държи този лъв в картата си, в лапата си. Татко беше... Значи е махнат по-рано Лъва. Лъва е прибран някъде след бомбардировката 44-та година януари месец, за да не бъде унищожен, когато пострадват стените. Сега, Кочо кога е, това е трудно, може да е и по-късно, но това време. Аз го помня в военно-историческия музей, където сега в момента е съда. На Пете Кюшета. Абе, въпросът е, че... Това е било 67-48 година. 43-44 в началото паметника не е възстановен, оставане до 80-та година така, когато е разрушен, за да бъде издигнат това, което дълго не ми се коментира. Дълго време беше стисни, но това са детали, които са важни. 67-8 година Лъва беше във военно-историческия музей. Тогава му казахме инвалидния дом, защото той е бил строен като добре, инвалид. Сега ще включвам зрителите, но преди това искам да ви похваля за нещо. Спомня се как тук в едно предаване казахте, че инициатива ваша и една организация изпратили сте официално писмо, не го показахме. Института за национална патриотична политика. Точно, Института за национална патриотична политика. С молба така в центъра на София. Не понякога, с молба, с искане. Искане. Се молим. Централните, понякога от централните пешеходни улици да се направят и елементарни средства за предпазване. Там да не влизат разни коли, камиони и прочие с висока скорост и да се разхождат мачкайки пешеходците. Слава Богу, такова нещо в България не се е случило. Надявам се никога да не се случи. Ама видяхте, че онзи ден се случи в Съединените щати. Да. Не само в Европа започва да се случва. Бях ви помолил да донесете снимки. Да, донесете ли? Колеги, покажете тогава снимките, сега, които... Аз обаче в отговор на това искам да... Така. Ето, това е резултата. Искам обаче малко и да кажа историята. Каква е. Кашпи с цветя, с това, то не е грозно. Ако се върнат нашите зрители на архива на предаването и отворят, мисля, че беше някакъв край на август, начало септември, тогава от този форум аз заявих недвусмислено, защото ние Института за национална патриотична политика, там има професори, полковници, хора по сигурността, които са работили много сериозно. Даже пратихме искане. Даже ако се постараят, могат да. И малко това по-големички, е по-красивички да направят, но това е въпрос вече наистина проект не, да се направи. Това е въпрос на реакция в момента. Но тогава, благодарение на телевизия СКАТ, благодарение на вашето предаване, аз заявих съвсем ясно, тук, пред всички, че ако не дай си Боже, стане нещо, тези хора, които са сигнализирани по надлежния ред от професионалния екип, ще им бъде търсена отговорност от отидат на прокурор. Добре. След тази работа, и поисках това, простичко, от зелени системи да вземат кашпите и да сложат там да ги сложат. Да, аз не искам да някаква паника да нагнетяваме, не е паника. Но това е добра идея и ако наистина това е явно поставено в момента бързо. Това е но ако се помисли, не, първо не струва много пари, второ даже може да стане по-красиво. После друго, тия кашпи ги сравнете с съгражданията пред английското посолство, които са ушно направени такива двойно пресечени конуси, те са много грозни. Тоест, това е обект на конкурс, ще има архитектурен конкурс, вероятно. Как а да то, се това прави? Е време, но ще бъде направено както но, трябва. Но ние им казахме, не само терористи, аз тази казвам, представете си един ревнив мъж. Младо момче, види приятелката си на кафе, там и мога да направи същата беля. Разбрахме, господин архитект. Идеята е, че това работи. Преди, може би, месец получихме официален отговор от министъра на вътрешните работи, че е взето предвид, благодари за предложението и ще бъдат изискани от всички кметове. Варна, Бургас, Пловдив, големи застрашени места. Тоест, това, което казах... Големите пешеходни зони... Бе, не е голяма работа, бе, хора. Имате предложение. Напишете. Появете си отговорността като българи, като граждани. Това е проста работа. Един имейл беше и толкова. И тук, като говорихме, без... настояхме. И без да... И без революции, много да приказваме, без митинги, и без да създаваме някакви настроения. И без да си приписваме кой за някакви заслуги, важно е резултат. Добре. Вече цяла Витушка обезопасена. Съгласен съм, добър пример наистина. Макар, че това е временно решение, аз се надявам, че постоянно ще бъде по-красиво и по-стабилно. Искахме ли да се възстанови лъва? Искахме ли да е автентичен? Настоявахме ли като българи? Настоявах. Стана ли стана? Кашпите, кашпи. Ами така става. Друго нещо. Поне вчера, като беше, това много хора приказват, патриотите, пенсиите, викате, какво искате, бе? Патриотите имат 20 няколко депутата, всеки депутат ви увеличи с по 1% пенсията. Като гласувате да имат 100,
Ще ви го връчат със 100. Ама това е отговорност. Добре, не можеш да изискваш без да, да дадеш от себе си. И всеки да, някой друг е виновен. Имам го и това нещо. Тъй не? Увеличени пенсии получиха близо 900 хиляди души, 800 не знам колко си хиляди. Ма не бе, простичка е сметката. Тези, които претендират и твърдят, че са от тях, половината от тях да бяха гласували за Обединените патриоти. Всеки поест 50 да ги дигне. Ами, това са 400 не кусор хиляди гласа, плюс другите 200 хиляди. Ставаха 50-60. България е демокрация. Да. Добре, ясно. Зрителите. Започваме да уважаваме нашите зрители, само че тази линия се разпадна, звъня човека и линията накрая се разпадна. Следващия зрител. Добър вечер. Ало? Здравейте, кажете откъде се обаждате, как се казвате? Това е Марински от София. Слушаме ви. Ами във връзка с... Чуваме се, нали? Да, директно сте в ефир. Предаването. Току-що се включвам и се радвам, че отново се повдигна този въпрос, който трябва винаги да го има. Защото за него са воювали наши деди, бащи и таката, дори дядо ми е бил... жив погребен се винал след това от фронта, както и да е. Аз си спомням тези плочи пролета на 72-а година още, беше края на април месец, когато ги видях как са подредени, изкъртени и така нататък. И такива войнолюбци като Соломон Паси, като бивши военен министър Николай Младенов и много други, които са дезертьори от армията, те ще ни бутат във война сега. Нали? Също се отнася и за Волен Сидеров. Не може да се разчита тия хора. Радвам се вашето предаване. Радвам се, че архитект Богданов винаги достойно защитава тези. И българският дух трябва да се запази. България трябва да се остави за нашите деца и да се остане родина на всички българи. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, лека вечер. Благодаря ви за обаждането. Всеки зрител има право на мнение. Аз се радвам, че наистина хора с различни възгледи, с различни политически убеждения застанаха зад тази идея. Защото това идеята е българска, за българската памет. Общонационална. И на всичко, общонационална и много силно човешка. Аз, човек, който няма историческа памет, а и не изпитва признателност към хората, към предците си, към хората, които живота си се рискували, а някои са дали живота си. Не мога да го смятам за човек с високи морални качества. Но народ, който не помни склонен към авантюри, той, ако не знае каква цена е платена кръвта на тия войни, той утре може пак да направи война. Дори да е пацифист, да е, т.е. да е против войната. Това е най-големия пацифизъм. Това е. Когато отидете в Добрич за военното, поне стана дума. Когато отидете в Добрич за военното гробище, там лежат турци, българи, румънци, руси, един до друг. И това много е внушително, защото това са кръстове, те са еднакви. И виждате понякога как човешкото безумие се плаща с кръв. Добре, следващия зрител, добър вечер. Ало, здравейте. Здравейте. Може ли да се обадя на господата? В това предаване е така. Вие сте в момента директно в ефир и ако си спрете звука на телевизора и си кажете името откъде се обаждате, ще продължите да говорите, ако не, ще мина на следващия зрител. Здравейте, казвам се Петър Добрев, от София се обажда. Здравейте, господин Добрев. Има една книга в служба Народ и Родина от Христо Фъргов, Карловец. Когато свършва Първата световна война, той е участник и е демобилизиран и чака влак на Корфу за България. Там се среща с войници от Софийската желязна дивизия, които са били заложници на съглашенските сили и освободени, и те пътуват за България. Стъпвайки на българска земя, казва той, те пееха мила родино и целуваха земята. И ние сега се чудим дали заслужават за паметник или не. Благодаря. Това искам да ви кажа. Благодаря ви за обаждането и за припомнянето. В интерес на истината, аз точно тази книга не съм я чел, но ще я намеря и ще я прочета. За мен това пък има една друга интересна книга, която съм чел. Един от първа дивизия. Също е страхотна. Прочетете, уважаеми зрители, ако не сте я чели, ще ви хареса. Само да насоча към нещо нашите зрители, понеже аз смятам, че тук битката е спечелена и войната, защото тук много тежка беше битката. Чакайте да не е конкурса да възстановим и почите. Това няма да стане. Нищо друго, освен автентичен. Но друго искам да попитам. Драги мои българи, особено софиянци, вие знаете ли къде е къщата на Левски в София?
на Васил Левски, на дякона, първоапостола на Българска свобода. Вие не знаете, че 90% от вас, че въобще има такава къща. Тази къща във военно-паметната комисия на Столичния управител, тя много добре я знаят местните хора. Се намира в село Обрадовци, днешния квартал Бенковски, която той е била почти като родна. Значи той е апостол, там е пребивал многократно. Тя е в едно незавидно за величието на духа, който пази състояние. Не е материално, тя е материално, доста добре. Но ние имаме такова съкровище. Подехме инициатива с ресорния заместник областен управител, с местни хора, по тяхно искане. Това нещо да тръгне. Местата, където е бил Левски, както беше за това, са общо национални. Второ нещо. Квартал Бенковски не има паметник на Бенковски. Знаете ли, пак, знаете тук е една от снимките на този паметник, безвъзможно е разработка. Знаете ли, тъй като много малко време не остава, пък искам все пак да включа още зрители, продължават да звънят хората. Дължим им това уважение. Разбира се. Ма да отчетем и ние каква работа. Аз вече казах, че господин Николай Марков, ще го поканя, да. Той е днес просто ангажиран, не успя да дойде, но ще го поканя да говоря по това. Заповядайте и вие, да. Или пък някой друг начин. Буквално след седмица или десетина дни ще направим Марков, конкретно за другите такива паметници, за които се работи. Господин Николай Марков, лично заместник областен управител, стига сигнал до омбудсмана, че има проблем с паметника в Суходол. На същия ден, моментално, се качва на колата, отиваме на инспекция да видим какво става там. Еми, браво, браво. 200 и кусор паметника ще... открихме нови, военни в София. Ще говорим за това, тъй, обаче в следващото работим, предаване, искам да кажа. Заедно с заместник областен Николай Марков. Зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Маринов от София съм. Слушаме, господин Маринов. Горе-долу вас, набор. Всичко е много хубаво. Обаче, кой ще играе тия паметници? Аз дето бях най-големия оптимист, аз съм песимист тотално. Защо? Те не знаят къде е роден Васил Левски. Е, повечето българи знаят къде е роден Васил Левски. Просто нямам думи. Господин Марио, ще ви цитирам Паиси. Тогава не е било по-розово положението. Но... Ама не, то не е до розово положението. Господин Марио, не искаме всичко да се случи веднага. Паиси пише историята... 20 или 30 години са сипа... 100 години са трябвали от Паиси до Екзархия. Мисля такъв, българската гордост, българското национално и т.е. подобно. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за вашето обаждане. Сега, аз до някъде разбирам зрителя за песимизма, защото има много негативни факти натрупали се. Само, че мога да му кажа следното нещо. Били сме и в по-тежко положение. Много и като по-тежко. Народ, и като нация, че и като държава даже сме били в по-тежко положение. След много тежки загуби във войни и така нататък. Справили сме се. Само, че трябва малко горе главата и малко да се обединим и малко да тръгнем. Но ние са били предизчезвани като... И аз тук не говоря даже в момента, въобще не говоря политически. Ма дали ще е това управление, дали ще е друго. Ей, нация сме. Да. Един народ е една нация. Трябва да имаме 7, 8, 9 общи единни цели. И вяра трябва да имаме. Можем да го направим. Иначе... Полковник Драгов, кога казал? Обезврение на половина разбит. Следващия зрител, добър вечер. Е, добър вечер, ма се разпадна връзката, нищо. Добър вечер. Здравейте. Чуваме ли се? Нещо става с тази линия. Добър вечер, имаме ли зрител на линия? Добър вечер. Здравейте. Стойков от Аксаков. Слушаме ви, господин Стойков. Само да напомня. Българското знаме на нито една война, нито един фронт не е пленявано. Верно е. Българското знаме, че е българско. Затова предлагаме да ги сложим там знамената. Вярно е, благодаря ви. Благодаря ви много, че се обадихте. Следващия зрител, добър вечер. Господин архитект, знае, че имате много неща да кажете. Искам да имате опора в това, което са. Защото това, което първо ударих антибългарите от 89-та година, беше образованието и националния дух. И ние още робуваме. Още рубуваме и каме, лошо било, тежко било. Не така, драги точно мои българи. Точно така и по-предният зрител беше прав. Абсолютно. Че там не удариха. Това е песимизъм. Това да промени. Да. Ма, не дейте така, с песимизма си работите срещу България. Работите в полза на враговете. Че нема на нашите баби и дядовци не било така. Лесно. Аз, последен, бежанци, милиони. Последен зрител напред на ни много времето. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Здравейте, господин Иванов, на линия ли съм? На линия сте, представете се и говорете. Да, казвам се Стоян Митов.
Аз се обаждам по повод на това, че моят дядо, полковник Митов, е служил при всичките войни в първи полк. Баща ми, покойният ми баща, подполковник Митов, е служил 35-36 година в същия този първи шести полк. И много се радвам на тези ваши предавания. Бих искал това да продължава, защото така може да запазим нашата родова памет, а заедно с това общата родова памет е паметта на България. И имам доста снимки и бих желал само да ми кажете къде мога да се видя с вас. Знае ли съм, ще ви... Имате ли интернет? Не, нямам интернет. Да дойде военно-паметната комисия. Алабин 22. Къде се намира адреса ви? Значи, най-добре е да отидете обаче в военно-паметната комисия на Албин 22, улица Албин 22. Да, архитект Богданов. Да търсите архитект Богданов. Евентуално, ако имате такива снимки, нали, те да ги копират или да нещо друго да направят. Как да стане. Защото може и чрез мене да ги предадете, но става по-сложно. Най-добре директно с архитект Богданов. Знаете ли колко? Албин 22. Благодаря ви. Благодаря ви. Генерал Спас Георгиев, освободител на Солун. Нямаше фотография негова. Дълго време. Сега ще ги видите в пространство. Оказва се, че може да се намери. Честно, следващото предаване, да. Обаче, огромна е темата. Следващото предаване, пак с ваше участие и с заместник областния господин Николай Марков. 240 нови паметници. А сега ми има, да. Има даже днес едно предаване да направим. А защо и само за София? Аз си спомням, че в моя роден град Бургас водихме 10 години, повече от 10 години. Битка с едни безродници там, за да направим паметник на загиналите. Както е, друга тема, дълга тема, времето свърши. 94% от гласувалите наши зрители казват, че да, одобряват паметника, да възстановяването на паметника на първи шести полк от железната дивизия. Има и 6%, които са гласували с не, но то 6% винаги се намира. Това показва демократичността. Ако беха 99%, нямаше да е сериозно. Благодаря ви, че ни гледахте, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Много добре знаете, че веднага след дискусионно студио следва прекрасното предаване Час по България с професор Пламен Павлов. Гледайте го.